Здравейте, приятели, аз съм Митко, а това е Minecraft Premium Server Review. Тук съм с Freedom Bringer. Ага. Да. Както виждате, ние си купихме Minecraft, нали, и имаме яки скинове, които сме си направили сами. Значи, днеска ще ви показваме един много готин сервер, казва се JujuCraft. Нали, той е американски, можете да влезете само с премиум акаунти. Ето, я не ми лаги. Така, ето виждате, това е спауна. Има PvP арена, има шоп, има паркур. Ето, цъкаме на паркура, мите лайти на паркура. Идвам. И виждате, тук ни отвежда пак на спауна сме, само че и тук има много паркур. Най-лесният е, нали, не е beginner, а е baby. Сега ще ви го покажа. Къде си? Ето го, нали, като цъкнем тук. Тук всъщност има, като паднеме, може да се хилнеме. Нали, ето виждате как съм и се хилва. Така. Отиваме на... това е най-лесният. Паркур бейби. Като го минем, сега ще го мина набързо. Ето го мините. Така. Ние сме адаши с него. Искам първо да ви си извиня, че толкова време не съм качвал клипове. Това е защото нямах време, много класни имах в последно време и трябваше да уча много. Искам и да ви кажа, че почвам от утре нова поредица Minecraft турнири, батали. Ето виждате, качих се и цъкаме тук и ще ни даде някаква награда, но понеже аз съм го минал и трябва да изчакам 3 часа. Като го минете и цъкнете тук, вие получавате 50 долара. Ето ми баланса на мене. Монито. 450. Вие получавате 50 долара. Чакаме се. Ето виждам, паднал съм и от тук се хилвам. На следващото ниво, което е beginner, получавате 5 диаманта. На последващото 10, на последващото 15 и натам се увеличават. Нали, сега ще ви го... Ще отидем на easy. Аз съм на beginner. Аз съм на easy. И с тия диаманти си правите iron дъба брони, които всъщност с тях правите и също и оръжия, с които се борите на PvP-то. Да, на PvP. PvP едно и също. Ето виждате, това е easy-то всъщност. Той е малко по-труден. Ето отиваме на beginner, който е лесен. Ето виждате, направо бебешки, затова са сложили розов цвят. Обаче аз много гадно го минавам, защото ми лаги като снимам. Аз съм с лаптоп и заради това не снимам геймплей на игри, защото ми лаги ужасно много и като даже почна да снимам, ставам на 3 FPS. Най-много. Купих си GTA 4 от Steam, но ми много цепи. Не лаги, а цепи. Така, аз ви показах, нали, паркура, защото нещо странно име звучи. Отиваме на спаун и ще ви покажа и другите работи на този сервер. Мите, ела сме на спаун, чули? Окей. Така. Освен сега да отидем, мите къде си? Тук ли си? Само да си сложа бронята, вие ми видяхте скина. Така, отиваме на шоп. Аз съм на шоп, мите. И аз отивам.
Направо напиши наклонена Warp Shop. И ето виждате... О, мите, значи ето тук е бил истински шоп. Така, това е шопа. Тук стол може да си купим, така. Търся обаче аз Diamond Sword може, Diamond и така, и Apple. Май се сетих, аз отивам на спаун. Така, аз отивам сега на спаун и май се сетих. Или това беше в друг сервер. Май беше в друг сервер. Кое? Ами, пред енчантващата масичка имаше да си купиш XP. Не, това е друг сервер. Да, един на Assassin's Creed. О, мага! И също ще правим много поредица. Това също е поредица. Ще правим ревюта на много премиум сървъри. Да. Ако някой има премиум сървъри, премиум акаунт аз пък. И да ни пише в коментарите, че да играем. Ако искате. Да, може е така джъмпове. О, мага, един е облезен като Айнщайн. О, мага. Добре, нямаме такова нещо. Сега ще ви покажа PvP-то. PvP арена или да... Да, едно и също. PvP. Арена още няма. Са направили. Ето, това е PvP-то, нали, натам не можете. Не, може. Падна ли ми, не. Натам е спауна се намира и не можете. Само натам ще покажа къде е позволено PvP-то. Вижте сега, аз какво си пада лавера имам. Това всичко ми го дадох, без диаманти. И трябва от тук и да си купим левел, но не става. Не знам защо не става, мамка му. Глей, златна ябълка не мога да си купа. Добре, ще пробваме наклоне на бъй. Бъй. XP, я да пробвам XP. Бъйкрафт. Така, навън се разгаря страхотна буря. О, не, аз си купих. Или ми... Оу, фак е! Лекви дават безплатни итеми. Оу, дай на мене. Дай още, искам още. Оу, вече ми дадоха безплатни итеми, брат. Супер! На далавера, с цяло армър, знаеш ли? Охо, а за мен значи, има... Няма за тебе. То админ! Бати пича! И ми даде безплатни айтеми. Гледай, какво става. Гледай, гад, имам Iron Boots, имам Iron Leggings, имам Iron неко си там. Абе, имам цяла броня от Iron. Супер! И то напълно безплатно. Така, видя сега какво ще фърля от честа. Така. Ще го оставя да си ям. И меч ми дадоха даже. Какви са щедри тия админи. Добре, аз ще си оставя меч. Аз имам дъма меч. Дъма меч ли е? Не, аз имам дъма меч. Добре, сега ще пробутам на некоя тия работи, дето ми трябва. На ти ги, бе. Нали си умен, бе? Не всеки умен, бе. Аре, дайте, дайте прежули. Оу, некъв ми даде, на далавера пак съм. Мали, що не имам лък, бе, брат? Добре. PvP-то виждате много готино. Айде, ламе сати. Айде, ламе. Ти ми ела. Мали, как светка навънка.
Най-много ми спре. Оу, къв си ти бе, от коя пещера на майка? Няма да псуваме. Коя пещера излезна? Ще ме цели той с лък. Така. Пещеравик. Пещерняк. Добре, регенерирва ми се кръвта. Ще целиш другите, а за тебе нема. Оу. По-леко, пич, по-леко. Оу, какво става? То поншенка ли ми метна? О, мъгъ! Какъв бък. Така, виждате много забавен този сервер. IP ще е отдолу. Айде сега. Не го ли шудеш? Аре, нали си умен? Бе? Аре, нали си умен и ти си умен, бе? Нали сте умни всички, бе? Ти си умен, а? Какъв прекор си имам и тето? Добре, това беше, значи, това беше този сервер. Следващия клип очаквайте Uber Minecraft. Да, най-добрия Майнкрафт сервер е това, поне за мен. Му пробутам на този вълна. Най-яш си да си имаш. Защо не мога купа? Сега ще го щупих нарочно. Ей, напрямо. Колко съм умен, а? Добре. Така. Аз ще им натам, никой не мога ма парни. Якъв скин имат. О, това е админ! О, супер админ. Спечелих 5 диаманта. Админ. Дай нещо, аре дай нещо, бе, моля те, бе, човек. На мене. Ей, админ, аре, бе, човек, дай ми нещо. Гледай какво правя пред него. То много стиснат. Give me some dum. Тъп. Accept. И сега какво? Какво става? Къде отиде, приятелю? Ей! Дай ли ми нещо? Колко си стиснат? На този свят само стиснати хора има. Чо, админ? Искам те, ей! Дай нещо, бе, ей! Give me some diamond. Please! Bitch, please! Ей, още един админ. Да бе, на него му даваш дъма броня, нали бе? Мангал грозен. Глей колко дъма му даде, бе! Гледай, още дава. Гледайте. Гледай какво става. Гледай каква корупция само. Даваш ли му, бе? Овчо мазно. Give me some diamond. Адин. Ей, шо не мога пише? Да не си махнал случайно наклонната черта. Не съм. И освен да му тъпа цепт. Не са те мютнали. Освен ще върва може да са ме мютнали. Аз му отдрънчих. О, я то си направил каштурка, майче от ми. Чай, пише ли ми нещо? Какво искаш? Какво? Кажи. Какво е това? Тит. О май гад.
Окей. Окей. Така. Ами, виждате много готин сервер. Ако мога да летя, ще я го покажа спално. Ами, джойнвайте в него, играйте, плейвайте, такива работи. И айде до скоро. Готин сервер. Благодаря, че гледахте това видео. Искам да ви честита и разпети и петък. Ей, ще го честите, това е много тъжен ден, бе. Даже аз Ами, благодаря, че ме гледахте това видео. Абонирайте се за нас. О, диаманти! Дай още диамант. Аре бе, човек, нали си щедър бе? Мерси. Гледай, какво ста? 12, 13, 14. Мали, машина с... Не ми барай диамантите бе, гледай го този мелес мършав. Тия си за мене, той на мене ми ги дава. Дай още пълъса бе, човек, аре, дай. 25, гледай какво ста? То луд, бат. Гледай, 31 дъма. И Митко пошторя. Дай малко дъма, бе. Наши 33 диаманта ми даде тоя. Ами, благодаря, че гледахте това видео. Чао, YouTube!